Здравейте, YouTube! Аз съм Дамит Страйкър Семи. Сигурно сега се чудите какво ще играя. Всъщност няма да играя. Сигурно по заглавието се сещате, че това ще е рекламка. Така искам да направя специална реклама на ето този човек ето тук. Tron BG. Искам да кажа няколко неща за него. Той от около 3-4, около няколко месеца вече снима. Вижте, набрал е 29 абоната. Тук има 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 клипчета е качило и той е правил реклами номер 1, на който е рекламирал мене. Всичките... не всички клипчета съм му ги гледал, но сега не ми се занимава. Мисля, че след малко ще му ги изгледам, да получи повече вилове. Ще му ги лайкна и така. Исках да го рекламирам и да кажа още някои неща за него. Той е причината, по която искам да снимам и той е много добър приятел и не знам без него сега как ще съм човека, който съм сега. Просто чрез него се навих да снимам, просто вижте го. Той вече има 600 и няколко гледания. Ето вижте. Ето тук има 29 абоната, 606 гледания. Той също така каза на едно от моите клипчета, че като набере 30 абоната ще направи giveaway на Dead Space, може би. Не знам. Та иска да го рекламирам за всички, които гледат това видео, да лайкнат клиповете му и така нататък. Ето, виждате тук това клипче. Лайкнете му, аз тук съм го лайкнал. Също така натиснете и subscribe бутона. Ето тук се намира, ако сте с Windows XP. В това клипче исках да рекламирам Tron BG. Какво ще да кажа за него? Искам поне клипчето да стане 3 минутки, за това ще кажа още едно нещо. С него се познаваме от доста време. С него се познаваме от... когато бях втори клас, се преместих тук, в тази малка махала. И тук се запознах с Tron BG. Тогава той беше първи клас, аз бях втори. Тогава много обичахме да играем и така нататък. Тогава се запознахме, преди около 5 години се запознахме. Исках да рекламирам още един човек. God Kill For You. Би трябвало... Я не знам защо не мога да го намери. Изчакайте малко да се опитам да го намеря. Извинете, че сега да търся, ама... Сега. Той би трябвало... Маче се е сабскрайбнал за него. Не знам. Нямам си на идея. Тук се е сабскрайбнал за... Вижте за колко много хора се е сабскрайбнал. Никича. И да. Значи само него ще рекламирам. Той... Тук, ако искате, ще оставя малко време, ако искате да му прочетете информацията. Исках да го рекламирам, защото аз вече ви казах, той е много добър приятел, голям пиче. Като го видях, че има 29 абоната, си помислих, че дори малкото абоната, които са го гледали, за него са много. Това да знаете, че дори малкото абоната, които го гледат, за него са много. И това искам да кажа също и за мен, че дори много малкото хора, които са ме гледали, са много
съм много благодарен, дори на малкото хора, които са ме гледали. И така исках да направя една малка рекламка на TronBG. Които не сте сабскрайбнали за него, сабскрайбнете се. И от мен, чао YouTube!